И аз не знам. 3. Да си пусна програмата. Задъра, хора! Това видео е по-различно от обикновено. Искам да ви кажа нещо. Абонирайте се за канала Даниел Комицки, за да има още един абонат, както и за моя, ако решите. Това видео е много по-различно. Може да се чуват външни шумове, само че това не е от значение в момента. Сигурно го чувате. Я викни малко по-силно. Добре, ако ме чувате, съжалявам. Ама може да ме чуете през видеото. Мисля, че това беше. Да знаете, че до вечера ще има лайвстрим. В лайвстрим, аз няма да правя. Аз ще правя. Колко пъти тази програма и то специално за комп. На компа ще направя какво? Добре, хора, това беше за сега от мен. Сигурно в другия клип сте разбрали, че на 30 абоната ще ви покажа как изглеждам. Тъй че, аре, чао!